Приятели, не забравяйте, че дори в най-мрачните дни на топлаците има слънце и то ще изгрее за вас. Някои дни могат да са много сложни да се усмихнеш, обаче с помощта на приятелите ти, на семейството ти, нещата ще стават все по-добре. Така че се обичайте. Hold tight to your friends and family. Keep dreaming big. Се пуснеш, стара! Шегувам се. Благодаря ви много, че бяхте на този стрим. Купете си новия албум на Virgo. Излиза след 7 часа. 6! Сънски 4! Айде! It all starts with you. Everything you ever wanted, everything you ever dreamed. It starts now, it starts today. Майци! Много аквар ти трябваше да го спреш, не трябва да продължава така. Кажи здраве, майци! Кажи здраве! Много любов! Много аура! Айде до после евентуално. Може да са ви 12 часа, като пуснем албума. 12 часа